Здравейте, аз съм Сачо и добре дошли в моята класация. Днес ще ви разкажа за топ 10 най-популярни числа от 1 до 10. Ако не сте се абонирали за моя канал, абонирайте се от камбанката горе, защото така ми помагате да се събера пари. И така, започваме. Топ 10 най-популярни числа. Едно е числото на целта, проявяващо се във формата на агресивност и амбиция. То е всичко, започващо с буквата А, първата буква от азбуката. Едно е числото на планетата Слънце. 2. Второто число е 2. 2 е число антитеза с крайност като деня и нощта, и той изисква равновесие и контраст, поддържа равновесието, смесвайки позитивните и негативните неща. Ето, трябва да имате 2 навсякъде в живота си, за да смесвате позитивното и негативното. 3 означава устойчивост и се символизира чрез триъгълник, представляващ миналото, настоящето и бъдещето. Числото обединява таланта, веселието, символизира възможността за приспособяване. Ето, ако отивате някъде да се приспособявате, например на ново място или с нов шеф, си пишете 3 някъде. 4. Числото 4. 4 са сезоните в годината и са седмиците на месеца. 4 са посоките на света. 4 са евангелистите и 4 на брой са аглите в дома ви. 4. 8, ако броиме и тия горе. Но говориме за числото 4. 5. Листенцата на розата са 5. 5 са чувствата, нервната енергия, сексуалността и също се определят по 5 основни показатели. Пентограмата е звезда на микрокосмоса. 6 е по правилото на сборуването. 6, която ми беше любимата оценка в училище, е където едно означава мъж, 2 жена и 3 любовен триъгълник. За жените, родени под знака на 6, това е синоним на майката в семейството, на добрата стопанка с присъщите и качества. Топлота, уют и трудолюбие. Ето, жени, за да сте трудолюби в къщи, трябва да пишете 6. 7. Числото 7 характеризира общата вселенска идея в описанието на световното дърво, дървото на живота, символизиращо божествената сила в природата. Дървото на живота. 8. 8 е двойния хептнер, символ на единството между силите и средствата. Това е числото на друидизма, смекчаващо чрез единството на противоположните качества, глупавото влияние на четворката върху човешката съдба. И числото 9, последното, това е на числото на пълното съвършенство. Нали, да сте 9 трябва, за да сте напълно съвършени. Девятката обхваща всичко, тъй като съдържа в себе си всички цифри от 1 до 9. Това е числото на посвещението, на тайнството и на пътя от смъртта към прераждането. И, скъпи приятели, това беше моята класация топ 10 на... Те са 9. Значи 10 е това най-интересното, което съм казал, да речем от 1 до 9. Благодаря ви, че бяхме заедно. Абонирайте се за канала. Хубав ден. Аз съм Сачо.